Димитър Иванков праща към централната зона на терена. И в момента не се получи така, защото Бербатов овладя земя, след това такова нарушение, пряк свободен удар. Това дава възможност вече всички да се изтегне от централната зона в половината на Беларуса и топката да се разиграе малко по-спокойно от българските футболисти. На няколко пъти Митко Бербатов се връща близко до централния кръг да поема топката. Това не е неговата задача, но всъщност и така може да се окаже ефективен, защото да издърпа малко Радко и Штанир, двамата сигнални правители, които много зорко следят за действията на централния ни нападател. България срещу Беларус във втора квалификация между двата представителни отбора. За сега равен резултат 1-1. Василий Подуспов в четвъртата, Мартин Петров в крак свободен удар, а тези 10 000 зрители, които са на терена на трибуните на националния стадион Васил Левски, се опитват по някакъв начин да стимулират нашите да играят по-правилно. Не, че след глуповата грешка на Димитър Иванков, нашите съперници са направили кой знае какво в атакуващ стил. Знаете, казах ви, напред е само Василюк, като от време на време му помага и Александър Клеп, но иначе петима в полузащита и това е всъщност тактическата задачка и въпросителна голяма, която поставя Юрий Пунтус пред Станимир Стоилов. Как тези петима полузащитници както трябва, тя му бяга от крака и излиза извън очертанията на терена, тъчата е в полза на нашите гости. Нашите се опитват да пресират още дълбоко в тяхната половина и това, разбира се, е правилно. Колба поема след тъче, опит да разиграе с Калачев. Открадна топка за миг от Димитър Бербатов, извадена отново в тъчно. Този път той ще е в наша полза и Кишишев се кара топката в игра. Назад към Стилиян Петров. Стилиян Петров според мен се загуби и сега връща сигурно назад, без да поеме отговорност, да погледне напред, дали има развитие на атаката. Лусио Вагнер